който ще изтегне победителят от Brawl Pass Giveaway, Brawl Pass Plus Giveaway. Ще видим кой за Бога ще бъде изненадващите победители, защото, както ви казах, ще има 3 ютубъра, където ще бъдат рекламирани, 3 ютубъра, където 3 хора, дето ще бъдат ютубъри, които ще бъдат също така и ще играят с мен на видео, дори без да са станали член, и един победител, който ще получи Brawl Pass Plus. Но всъщност всеки месец от сега нататък ще раздаме по един Brawl Pass Plus, може би до края на 2025 година. Така поне съм предвидил аз. И бонус наградата ще видим дали ще е добра, защото ми се струва малко безполезна, и без това никой не се беше записал за нея. Нека теглим и първите победители. Ето, ние сме с 104 коментара, нито един от тези. Сега трябва да копираме връзката. И сега, като копирахме връзката, ще трябва да отидем в приложението и да изтеглим победителите от Brawl Pass Plus Giveaway. Да, хора, пействаме! Бам, махаме се! Човек, готови ли сте? Нека да ми зареди 104 коментара! 3, 2, 1, да видим! Безплатен пропуск за сбиване. Този не се е записал както трябва. Пропуск за сбиване, буквално. И той дори името... Добре, както е. Теглиме друг победител, защото аз ви казах условията, по които трябва да се запишете. И вие ако не спазвате тези условия, няма да ви ги зачита. И... игра с мен! Добре! Ето го, драго YouTube, Mega King YouTube. Ще участва в първото мое видео. Също така линкове за техните канали долу в описанието, които са дали коментар като цяло. Да, значи първият победител игра с мен, един от тримата. Той иска да играе с него, а именно Драко YouTube. Така сега, продължаваме. 3, 2, 1, бам, натискаме го! Ето го и победителят на Brawl Pass Plus, а именно Тони Бачи. Не знам точно, също така забравих да кажа, че победителите има време до утре до днес в 8 часа да се свържи с мен, т.е. не му дам 24 часа, даже по-малко, защото просто трябва да ви дам наградата по-бързо. Добре, Brawl Pass Plus няма как да получите. Добре, следващият човек е за Brawl Pass Plus, но ако самия той иска да играе с мен, ще играе, но всъщност той няма как да получи вече Brawl Pass Plus, но ако иска или реклама, или такова да играе с мен на видео, той може да си избере, ще го тагна в коментарите. Другият победител, да, той или да си избере наградата, или да играе с мен, но ще го сложа за сега като награда, т.е. вече като игрите, т.е. вече нямаме хора за игри, а не оставят един вид Brawl Pass безплатно. Добре, този пак е за Brawl Pass Plus, но Пича ще получи реклама за шорт, в смисъл те могат да се изберат, но би го сложил като за реклама за шорт, после ще се разбера с тях налично. Още двама за рекламите за шорт, Ники Пешо за реклама за шорт и другият, който е игра скалата, също иска, и това е Петю до на 17. А сега нека да видим и победителят от бонус Giveaway. И сега за бонус наградата, хора, ще изтеглим да видим. Бонус наградата е вице-президент на клубът ми в Brawl Stars, който е спечелил, ще му освобода място след евента на SpongeBob е това. И той ще стане, разбира се, вице-президент, ще може да контролира хората до някаква степен, но без да нарушава правилата на клуба. Иначе тогава ще бъде просто махнат. Това е като утешителна награда за един от вас. И победителят е Росен Стойчев 8036. Ако иска, той ще може да влезне в клубът ми. Ако иска, но ако не иска, ще стигне просто друг победител. И като цяло, ето, ще тагна всички победители долу в коментарите, за да могат да си получат наградата и като цяло всичко, да. Честито на победителите, а ние ще се видим в следващото видео. Чао, чао!